Сега продължаваме с една много интересна и любопитна тема. Европейската комисия вписа троянска луканка като храна с традиционно специфичен характер. Продуктът е уникален за България. Мария, освен на троянската луканка, в този списък попадат още продукти като филе елена, кайсаровен врат тракия, луканка панагюрска, говежда пастърма, руле трапезица, но повече за това как се съхраняват рецептите и какъв е този успех, ще ни каже сега доктор Диляна Попова от Асоциацията на месопреработвателите. Добро утро! Добро утро! Кажете добро утро. Сега, какво означава сега това за троянската луканка? Много се радвам, че наистина можем да споделим за нашия успех, който е успех на Сдружение традиционни сурово сушени местни продукти, да успеем да защитим производството на троянска луканка като храна с традиционно специфичен характер. И това, както казахте, е вече шести продукт, който месен продукт, който ние успяхме да впишем в Европейския съюз. Искам да обясня, че храните с традиционно специфичен характер могат да се произвеждат навсякъде, по целия свят, ако се спазва традиционната рецептура и тази рецептура е общоизвестна. Тя не е тайна. Тази рецептура е публикувана в официалния вестник на Европейския съюз, а как ние успяхме да я защитим? Да, доста трудно. Сдружението Традиционни сурово сушени местни продукти успя да събере архив, който и документи, които доказват, че повече от 30 години в България се произвежда тази традиционна луканка. И по принцип луканките са характерни местни продукти за България, тъй като в другите страни нямаме такива продукти и един от процесите, който е специфичен, това е сушенето и пресоването. А рецептата на троянската луканка, която отличава от останалите луканки, е това, че освен говеждо, биволско и свинско, говеждо или биволско и свинско месо, това са основните суровини, и подправката, която се използва, е черен или бял пипер. Но след отцеждането на луканката има един процес на студено опушване, който е характерен само за този вид луканка. За разлика от панагюрската луканка, например, при която нямаме такъв процес и там подправките са по-различни. И именно този процес на опушване дава специфичен аромат и вкус на луканката, вече след като е преминала процеса на сушение и е готова минимум след 20 дни. Продължава целият процес за консумация от нас. Казва се, че троянската луканка е защитена. От какво я защитаваме и защо защитена? Какво означава това? По-скоро е вписана в Европейския съюз, в регистъра на храни с традиционно специфичен характер. Това означава, че след 20 дни, когато влезе този регламент, на пазара следва да се предлага само троянска луканка, която се произвежда по тази рецептура, която е защитена. И как можем да познаем дали действително троянската луканка е по тази рецептура, като на всички храни с традиционно специфичен характер се поставя знак, който е за всички храни, един жълт знак, мога да ви го покажа тук, който всеки един потребител, влизайки в магазина, може да провери дали този продукт е наистина вписан като храна с традиционно специфичен характер. Може ли да кажем кога за първи път е създадена, кога започва да се прави троянската луканка и всъщност процеса, може ли да издадем малко от самата рецепта и от процеса по създаването? За рецептата аз ви споделих каква е, но луканка троянска е започнала производството си още преди много години от един майстор колбасар, който е от Троян. Илия Таслаков. Точно така, Илия Таслаков, но той произвежда в малки количества в домашни условия и процеса на сушене се е извършвал в естествени условия. И затова луканката се е произвеждала само зимните месеци, когато е студено, и в Троян, примерно,
се поставяла за сушене на такива проветриви места, където да може наистина да се подсуши, да се извърши този процес на сушене. Но след това, 19 век, вече се появяват климатичните сушилни камери, които позволяват тези продукти да се произвеждат навсякъде в България. Преди 1989 година в България има едно държавно стопанско обединение, Родопа, и Институт по месопромишленост. И там са работили специалисти, технолози, които са създавали рецептите за всички местни продукти, които са се произвеждали от тогава, са били само държавни месокомбинации. Сега ние с Виктор, ако решим да си направим такава луканка, може ли да си я приготвим вкъщи? Имайки тази рецепта, която споменахте. Да, ако спазвате наистина тази рецепта, можете да си я приготвите вкъщи, но трябва да е зимата и да може да намерите проветриво, хладно място, където да изсушите тази луканка. Госпожо Попова... И само за ваша консумация, разбира се. Само за наша, да. Само за ваша лична консумация, като разбира се трябва месото, което използвате, да е наистина от одобрени производители на месо и да спазвате наистина точно рецептурата и технологията е описана в регламента, който излезе и продуктовата спецификация. Госпожо Попова, какво ще кажете на всички онези наши зрители, които сега ще си кажат и какво ме интересува мен, че троянската луканка е вече в този списък? Аз какво ще получа България? Някакви плюсове по търговска марка ли ще стане? Повече туристи ли ще дойдат, за да опитат троянска луканка? Това е реклама ли? Какво? Какви са плюсовете от това нещо? Ами да, считаме, че традициите трябва да се спазват. Да, живеем във време, когато иновациите са наистина на ниво. Произвеждаме много иновативни, нови продукти, следваме тенденциите, но не бива да забравяме и традициите. Защото в България си имаме традиция при консумация, особено на местни деликатеси. И зимата сега. Зимно време, много подходящо, с чаша вино. Наистина на трапезата да можем да си позволяваме повече такива местни деликатеси. И силно се надяваме държавата, между другото, трябва да спомена, че освен Сдружение Традиционни сурово сушени местни продукти, ние работихме много добре съвместно с експерти от Министерство на земеделието, които много ни помогнаха за цялата тази процедура, за да може да стигне днес този продукт наистина в Европейския съюз. И разчитаме на държавата все пак да има някакви механизми тези продукти да бъдат промотирани. Да, в България ние ги познаваме, но в Европейския съюз и в другите страни те не са познати. Хубаво е, да, и туристи, като идват при нас да познават тези продукти. Госпожо Попова, тъй като отиваме към финала на нашия разговор, да ни кажете, има ли други продукти, които могат, имат потенциала да бъдат вписани в този списък? Ами да, ние имаме още един продукт, на който досието е изпратено вече в Европейската комисия и очакваме решение на Европейската комисия. Кой е този продукт? Това е търновски суджук. Търновски суджук. Да. Досието е подготвено също. Колко време трябва да премине това одобрителния процес? Значи около след две години ще можем да разберем не, дали... Ние сме подготвили и изпратено вече в Европейската комисия. Да, колко време процеса... Европа трябва да мисли? Това Европа беше има, мисля, че 3 месеца за възражение, ако някоя държава възрази. Но се надяваме, че няма да имаме такова възражение. Суджук, търновски есента. Суджук, есента, може и по-рано да се случи, но се надяваме и с удоволствие ще представим тогава търновски суджук да се надяваме, и троянска луканка. Осмият продукт, супер, ще си нарежем тук рано. Да, утре, разбира се, и след това ще започнем и действаме и за други продукти. Много ви благодарим. Благодарим ви много за този разговор.